Всички пчели в крайните пити са работни пчели. Това е пчелата, която излита за нектар. Дали съм го обърнал към светлината? Да. Така. Този нектар, след време те ще го в момента вентилират влагата от него и след това с жлезите ще го преработят и ще го превърнат в мед. Да. Все още не е мед. Ето една питка, която вече е започнала да се събира мед на нея, вече озрял. Да. Този венец с тези капачета, това е вече готов озрял мед, който те са го запечатали с восъчни капачета. Ето едно ще го нарана да видиш. Да. Няколко. След време това ще го възстановят, след като съм го разрешил. Да. Наново ще го запечатат. Ето виж, веднага идват да го ремонтират. Да. Понеже миризмата на меда ги привлича моментално и те идват да го ремонтират. Да. Този мед тук ще стане като този съдър. Да. След като се изгони влагата от него и фактически да озре с ензимите, които те ще му предадат. Сега обръщам питата умишлено, защото тук има много повече пресен мед, за да ги принудим да им е по-лесно да го дообработят и него. Да. Ето една по-голяма и по-тежка и по-пълна пита, която още не е напълно обработена. Вижда ли се добре? Да, супер се вижда. Ето и директата. Започнали са вече да го запечатат, значи меда започва да озрява. Да. Постепенно. До тук виждаме само работна пчела. Да. Тази, която е излязла да донесе. Да. Пак е обръщан, за да е взелата към нея. И постепенно отиваме към същността на семейството, де-факто. Ето тук вече тези запечатани килийки, това са ларви на пчели, които предстои да бъдат излюпени. Даже в момента виждаме излюпване на пчела. Ето, виждаш и тук спуканото капаче, тя се показва даже достатъчно и отдолу. Да. След малко ще го проведе и ще излезе. Тя прояжда капачето в кръг и се излюпва. Да. Ето, виждаш и тук друга вече, почти изляза. Виждаш ли е това? Да. Сега ще я видиш колко е пухкава, беличка, малка. Това са пчелите, които се грижат основно за градежа на килийките и за яйцата. Тяхната функция е това. За сега. След 3-4 дни започват, вече стават охрана и след още 4-5 дена тръгват до нас да работят навън. След малко ще заснеми, след малко ще виж как излиза вече. Много малко време изтяга. Искай търпение, момче. Няма проблем. Така се ражда живота при тях. Както и при хората, всяко раждане е чудо. Да. Ще се измъкне. Но явно днес ще се вади другата седмица.